beni ellerimden, gidersen öleceğim. Tut beni ellerimden, gidersen öleceğim. Bahçeler bensiz olmaz, sevenler yarsız olmaz. Bahçeler bensiz olmaz, sevenler yarsız olmaz. Geceler geçmez olur hasret olunca, geceler geçmez olur sensiz olunca. Her sabah yapraklarımda beliren damlacıklara, sensiz gecelerimin gözyaşlarına. Şebnem diyorlar, ah bilmiyorlar. Şebnem diyorlar, ah bilmiyorlar. Звучеше ми така, сякаш си е наумила нещо. Само един Бог знае къде са. Само един Бог знае къде са. Много съм щастлива. И аз също съм много щастлив, Леле. Чанар, Кажи, дали се Леле. е разчула за нас? Ми не мисля. Сигурно, може би са ни проследили. Еши ми, Кере, много ще се очудя. Еми, обади им се. Добре, ще им се обадя. Ще им се обадиш, нали? На Кере. Само да не се разсърди. Дано да не се разсърди. Кой се обажда? Леле, дигни, дигни. Попитай я къде е. Ало, къде си? Какво? Шегуваш се с мен, нали? Какво каза? Не мога да повярвам. Кажи, Керем, какво е станало? Тя се оженила за Чанар без наше право. Какво? Ожениха се? Да. За 2 дена отива и айде ожени се. Тебе. Батерията ми падна. Ще проверя и аз на телефон. Тогава не съм го проверявал. Какво? 37 повикване. Какво? 37? Може би е станало нещо. Ще се обадя. Набирам. Ало? Откъде си разбрал? Ясно. Добре, чао. Какво е станало? С кого говори? С моят най-добър приятел. И какво каза? Поздрави ни, че сме се оженили. Каза Откъде разбра? от вестниците. Какво? От вестници? Да. Извини ме. Чанар? Да. Наистина?
Чанар, аз ще си тръгвам вече. Може би са ядосани вече брат ми и сестра ми. Ще ставам. Спокойно, не се тревожи, аз ще те закарам. Чакай само да си спие кафето. Хайде да тръгваме. Вземи си телефон. Да. Ами чашките така ли ще ги поставиш? Да, после После ще ще правя. правиш, да, хайде. След нас. Ало? Ало, Чанар? Яшим Ташкан се обажда. Здравей, Яшим. Разбрах новината. Обадих се на Леле, но нямах връзка. Притесних се. Ако искаш да ти я дам, Не, няма нужда, ако е тръгнала. Става ли? става. Добре. Ние пътуваме към вас. Добре. Чао. Поздрави на брат ти. До после. До после. Хайде, чао. Какво е казал? Разбрала е, че сме се оженили. От Керем? Не знам. Разбрала е, после ще я питаме. Хайде, бъди се. Притеснила се е за теб. Ало? Ало, Чанар, Леле, до теб ли е? Яшим, ти ли си? Да. Яшим те търси. Да, ще ти я дам. Заповядай. Кажи, миличка. Леле, дойде съдия изпълнителя. Какво? Не е възможно. Какво? Ще взимат къщата, Леле. Добре, веднага идваме. Какво се е случило? Какво е станало? Чанар, взимат ни къщата. Съдя изпълнителя дойде. Трябва да отиваме вкъщи. Хайде да побързаме. Шофьор, малко газ. Не се тревожи. Не се тревожи. Ще оправя всичко. Не дей да плачеш. Всичко ще е наред. Не се тревожи. Лелеши. Как си? Добре съм. Ела да седнем. Тюпюк. Беше ми мъчно за теб. Сладурчето ми. Твоят герой ни спаси. Да, той е изключителен човек. Щастлива съм. Тюпюк. Ти май ме забрави. Като котка си бързо хвана мишката. Не говори така, Ешим. Защо живееш в това блато?
толкова си чиста? Как така? Чанар? С тюк ли се занимаваш? Да, Нека да се ходи. познавате. Познаваме как. Знам, че се познавате, но това не е честно. Не се прави. Аз ще го се. Ешим. Другата ми половина. Сестра. Здравей, Чанар. Здравей, Яшим. Как си? Добре си. Радвам се, че си вече от нас. Яла повече случай да се чуя. Благодаря. Хайде, леле, да не ги притесняваме, да си тръгваме вече. Както прецениш. Чао. Всичко хубаво, Яшим. И на вас. Хайде, леле. Светли, светли. Ох, днес беше изморителен ден. Беше много изморително. Тъжна си, защо? Да, тъжна си. Знам. Но аз знам как да те развеселя. Хайде, ставай, ще тръгна. Добре, Я ли как се развесели? но ще отида да се оправи. Добре. И аз ли да се оправя? Ами ако искаш. Хайде, да се оправя. Добро утро. Добро утро. Хайде, време е да ставаш. Добре, ще ставам. Само да се оправи. Ще ти нали ти ще готвиш? Ще Да. ти помогна за обяда. Добре. Хайде. Нали сме поканили Яшим? Нали сме поканили Яшим и Керем, брат. Хайде. Обичам. Хайде, приготвяй се и после ще ти помогна за обяда. До после.